пуснал ли сега вече? Приземявам. Ай сега Да. Аз спал на цигарката. Да. Ако става, приемаме, че почваме кога пусна ли таймер? Трябва тук да направим да му синхронизираме. Пусна ли таймер? Да. Стой. Раз, два, три. И да, примерно нещо такова. Примерно е нещо такова. Да. Здрасти хора, как е? Здравейте, Аз съм приятели! Аз съм Симеон Василински. Здравейте, аз съм Траян Кирилов, суперти от щаба. Това е пилотния ни опит за подкаст на щаба, в който ще направим едно малко парченце, на което ще го пуснем и ще ви хората дали се скефят, какви глупости си прикаваме обикновено. Е така решихме просто, тъй като всеки ден се прикават глупости в това студио, и в добрия и в лошия смисъл. И решихме, че е много интересно, може би някой да ги види, да ги прикаваме и така, както в идеята на подкаст. С какво почнем, Монка? Какво мислиш? Не знам, с кой се почва някой... Нещо актуално, нещо дето скоро се е случило, човек. Ако за той за Ецо Хазарта искам за Точно за той, да. новата песен. Направо с нощи я качи. Гледах я вечерта. Какво мислиш? Какво ти кажа, човек, Ецо Хазарта пак себе си свръхироничен. Очевидно са базика с много хора. Очевидно са знаеш кой беше най-смешно в цялата работа? Че всички с някакси едно огромно единодушие и с огромна страст във Фейсбук споделяха супер много песента. Предположение, че аз доколкото познавам него и лириката му, най-вероятно той визира абсолютно всички. Като цяло да, базика са с всички. И как тези, с които са еба, всъщност... Еба, само хората са радват. радват. Го направиха гледанията. Това е толкова голям, брат, според мен. Ти, брат, какво мислиш? Братле, че този телефон тук направо. аз не мога повярвам, смисъл, той хейтва всички и всички в момента го гърмят от слушанки и... Провокация, брат. Провокация, абсолютно. Ма той му стила, Ецо Хазарта, не случайно. Мен ма кефи, че дълго време не беше пускал нищо, беше си дал един вид почивка и сега им си по-малко да хапнат на тия много големите многознайковци. На всички, аз пак казвам на всички, реално. И те първа ще става по-скандална песента, то няма 24 часа от как. Беше много интересно, защото предния ден бяхме тук с някой, не помня точно с кой, тъй като тук минават много хора. Да. И бяхме с някой, си говорихме и аз точно помня какво казах. 24 часа може би преди да излезе парчето. Бут ли се, Ецо Хазарта няма да пусне повече нищо, човек. Тотално, аз мисля, че той вече ще се нали, ще се пенсионира, човека ще се занимава с други работи и гледай. Точно 24 часа след като казахте с глупост, как много проверява. Колко скандал. Шибано дежавю е, и между другото клипа, направо гледам го и всеки път ми е смешно. С Валери Минев. Скандален режисьор, скандални клипове, не знам как. Униджи, работи. Много добро. Както казва песента, много добър проект. Сигурно си архитект. Да. Респект. Скандален е разчертано като цяло. Вие подхвърлите някои темичка, идва ли ви нещо на знам с което искате да си лафиме, нещо, което чувствате като някаква тема, която трябва да кажем. Аз скоро гледах нещо интересно, ама брат, ако искаш ти не държиш. Не държа, да. Аз скоро гледах и ви препоръчвам да го гледате, има го в Замунда, естествено, най-скъпото в Замунда, да знаеш. Документалният филм за Тесла, ама не за колата, за човека. Да, то това е от доста време, като цяло, ама тя сега се огледа. Не, май от миналата година, 2018. Не го да, защото има много филми за Тесла, не знам точно кой си гледал, но да, уникална личност е като цяло. Аз за него още преди години бях гледал неща и има много интересни теории, негови въобще, как да кажа, въобще за структурата на нещата, как всъщност се добила информация, как тия хора, откъде им идва тази информация. Той има много интересни такива твърдения. Много яко. Вечер докато спи, как чува гласове, примерно, някакви такива неща. Тоест някой му казва тия проекти, му казват направи това, направи това и това нещо го твърдят обикновено много гении, се оказва. Той засягат го във филма, че може би било или поне много хора са го смятали за напълно изкукал, поне към края на живота му. Ако изобщо трябва да ви спълвам, ама много яко, много интересно. Аз като цяло знам историята, че да, няма филми да говориш като цяло за какво става дума. Аз знам за какво става. Въпросът е, мога да заребиме хората. Да гледат филма, не знам как се казва, намерете го IMDb, там нещо за документален филм за Тесла, наистина забравих живота на Тесла, примерно, нещо е такова.
Или само Тесла. Възможно. Цяло много общиме, нали, хората да се пробват, да разучат. Който не знае, нали, за Тесла, макар че пак казвам, това е доста комерциална така личност, която напоследък последните години, защото много неща се направиха около него, а и самата марка някак си пак напомня, нали, със сигурност не ти напомня за Тесла, брат. Теслата. Да. Като става въпрос за филми, момчета ни приятели правят киноискра и броени дни остават една седмица. Много яко. Братле, правят 4 или 5 или 6 различни зали. 3 зали ще са, 3 зали. Повече са, 4 са. Така ли? Не знам, ама... Да, едната ще е с 90 места. Гледах у Фейса, че най-големия екран... Да. Не знам ви пак видеото от една страна на града, обаче аз тук като човек, който живее на центъра. За мен е огромна причина до сега е било точно локацията на старото ми кино. Супер е. Аз съм много за на кино и сега като имам тук близко съм убеден, че ходя повече на кино. Ще е много яко, аз съм малко култура от старата столица. Единственото лошо там може би, че няма да има място за паркиране. Няма проблем, аз отскочи съм за 15 минутки, бате. На 2 спирки. И какво друго ще 3D ще има ли, знаеш, на чува ли си? Най-новото, IMAX 4D и разбрах, че тези на Cinema City и в София, тези най-големите, които са, то там е някакво дружество. Да. И са се събрали и ще правят нещо гигантно. Ами нека. И другото, което е, става въпрос за Велико Търново, с нетърпение очакваме и откриването на Kaufland края на месеца. Най-голямото събитие! Човек ще изкъртят. Да, това е наистина много радостна новина за всички. Този светфар деца го тупнали там, човек. Никога повече няма види. Най-голямото събитие след отварянето на Кроношпан. Да. И най-лошия кошмар на Била. Да. Този Кроношпан направо ще насъсипи за броени минути тук ще не отрепят. Ви виждали ли сте изобщо нощем отдалеко пушака, смисъл за едно качеса на Арбанаси вече? Кроношпан. Да виж Кроношпана какво прави. Такава пара и това е едно като гъба и се разпръсва, братле, точно зад твоя блок. Да, точно там ще я така, че се падат кубините зад... Аз доколкото знам, Кроношпан има и на други места в България. В Бургас има също, значи... И казват, че са сложили за много милиони филтри, да. Които наистина обирали най-вредното и няма как завод, който произвежда нещо подобно да ни пуши. Надявам се, повечето хора казват, че трове, дано да ни натрове, защото много бързо ще се отидем. Да. Аз се сетих за една история, хора, защото мисля да ви я потворя и така. Аз тъй като тук, докато бачкам пред тене, примерно ако бачкам по нещо визуално, обичам да слушам примерно до голяма степен напоследък предавания, реч, онлайн нещо да, и сега ще му не слушаш музика. И на щаба да, и сега подкаст, ще мога да си го слушам, да. Там ще си един от четиримата. И бях гледал напоследък, сега ще ми се смеете, какво бях почнал да гледам, обаче е много фън, човек, много е фън. Аз с години съм се смял на тия работи, как хората могат да гледат, обаче аз тия дни с фанах и много се заребих. Жоро Игнатов, хора. Жоро Игнатов. За мен е най-големия. Значи това е, ако искаш да направиш мръсно на някой, това е нещо, викаш му Жоро Игнатов. Да. И си топаш топката, точка. Да, смисъл 100% ще е най-големия ад живота му ще среща с Гого Игнатова. Гледах и това и гледах един епизод за един млад човечец на 30 и няколко години, който остава без къща поради някакви причини, няма къде да живее и почва да проси, да живее в едни... Това беше много сърцераздирателна история, така, в едни тоалетни изоставени, едни неща. И от пътя едни роми са го хванали и са го взели уж да му помогнат, обаче как издевателстват над него, цялата история, отиват пред тях и ни скандали, кафето блъскат в една дупка. И викам си направо, бати, мале, какви истории има, ужасно е това, разбираш. История 2. Тук преди около седмица вървя и отгоре виждам някакъв човек на стълбите, който го виждам напоследък много пъти. И проси за пари.
в дъждовните дни, особено в най-гадните дни беше точно там. Не ми кай, че и то. Слушай, и минава един наш приятел Викеца, даже отида там при него, брат, нещо работа ти намерим и той е някакъв, не, няма нужда да се оправя, смисъл, не, няма нужда, аз ще продължа няма проблем. Нали, тук да... Ма той работи човека, бе, той работи. Той бачка, да. Слушай историята. 10 минути. И седи си там и си такой си викам, бати смотаняка, нали си съпоставям двете истории в главата, викам, виж какви истории има, как някакви хора, които наистина са в нужда, в какви ситуации са и трябва да се намесва Жоро Игнатов. И от друга страна виж кой той е горе. И в следващия момент хора, какво се оказва в главата ми, штрак, той е един и същ човек. Знаех си, Аз не съм ти я казал историята. Аз тази история пазех. Да, и се оказа, че един и същи човек. Аз един се вгледах и викам, what the fuck, викам, какъв е това, брат? Да, коя е историята от Жоро Игнатов е горе на гума и такова и проси за кинти всяка вечер. Значи е излагал, че циганите са готови. Не знам, не, виж сега, не са най защото уния наистина беше кофти история, брат. Обаче виж какво съдбата, какви неща всеки ден ти поднася, брат, какви парадокси. Защото аз в много ситуации съм заемал една страна и не се знае дали тази страна е била правилната, разбираш? И в следващата виждаш другата страна на нещата, брат, за какво става въпрос, брат? И ето една много положителна история напоследък, която ме много ме накара да се замисля за това как стоят нещата. Шанаджи, братле, като му вари на едно място, ще пробва друга река. Да. Искам аз да кажа нещо, пичо, извинявам се. Давай, кажи. Знаете ли какво разбрах? Най-голямата простия кръста в България приключва, няма рейтинг. София ден and night. Пада от ефира, нямала рейтинг. Няма последователи. Какво ще гледам? Коки не знам, коки бате, не знам какво ще прави бате. Барманче бате. Не знам, тук има бате, чистачи търсят за щаба. Търсят чистачи за щаба, братле, тук могат да работят при нас, няма проблем. Да, ги вземаме, да. Да ни трайно ли? Да, нещо това. Мога да разбера защо тези хора по цял ден се опитват там уж да вършат някаква работа. Не им се получава и някакви, които се правят на режисьори и дет ги следят, цял ден крещят след тях, повтори на ново, трето, пето. И накрая на деня, накрая ли го, 100 лева му дали, сигурно и квартирата му плащат. Има и друго, предполагам при тия бързо оборотните сериали, да се изразя, в които нали, всеки ден излиза емисия. Трябва много бързо да бачкаш, смисъл едно е да изпипаш един епизод както трябва, прямо както скъпите български сериали. Между другото тук да вмъкна гледах много як сериал. Новият сериал пробвайте хора с Захари Бахаров. Деня на бащата. Значи първи и втори епизод излязоха, по една голяма телевизия, която е държавна. Няма да им правим реклама. Няма, много ясно няма. Да. Но пък сериала е як, така ще го гледате по тази телевизия, която няма да направим реклама. Добре, ще те питам още работи за тия, ама само много як сериала, гледайте го, много драма, нещата от живота, наистина Захари малко в друга светлина, много яко. Яко. Да. Пък за ден и нощ не мога да разбера, хубаво дават го по телевизията, нали, такос. Там, нали, имат някакви шефове, гледат го, нали, не го ли одобряват някакви професионалисти, защо да окачат телевизора? Не виждат ли, че много слабо е човек? Това е свободно търсене, пазарната икономика така работи, брат. Смисъл, когато има търсене за едно нещо, също нещо мога го видим и в БГ Рапа, естествено, както и предполагам във всички сфери на музиката ни и културата. Едно търсене, нали, когато има търсене за тъпоти, в крайна сметка се правят тъпоти. Доста хора го гледаха в един момент. Да, от началото имаш голям бум. Аз искам да вмъкна нещо. Имам мои приятели, които го следят този филм. Аз майка даже и са участвали, брат. Да, и това го имам. Както да е. Но тези мои приятели, които го следят и искам само да ви кажа, че нека ви. Yes! Не знам какво друго да ви кажа. Yes! Това исках да мъкна. Сега мога да направят... Искам да споменавам кой. Те ще го видят.
Да не е София ден по-добре. нощ, сега могат да разчупят нещо, да е примерно търговище след обед, да има какво ще го направят в по-малък град, по-различни условия. Те Шереметя, знаеш как ще гърме там? Шереметя сутрин и след обед. Си колкото след обед. Да се чакаме да си колкото да пили. Заедно. Да, да. Пълна пръстачи. Ами, да. А иначе, не, сещате ли се за някаква друга, защото аз с този филм сега, за който ви казах с захарката, пак си припомних, че му е българско кино, защото реално филма е много добър и се сещам и за други неща, които през годините гледах. Аз мисля, че по един или друг начин в Бояна и там в големия град са правят неща на ниво, човек. И има какво са чуеви, нещо българско. Ама мисля, че по-стар. Не, ти изпилка часовника. Часовника му изпилка, да. Да. Той е или от миналата, или от по-миналата година с Китодаре. Летовниците се казва. Гледайте, много забавна комедия. Като казахме Китодарката, дай да описам Китодарката малко, Човек, аз също не каза за този човек. Той е, в смисъл... Нямам думи, смисъл. Много голям. Аз като цяло огромно уважение имам. И аз абсолютно... Но, тук идва и момента да кажа моите впечатления от новия му сезон. Че малко има, да. Малко, може би, повече сатира има, малко повече драма. И да я знам, смисъл нещата, с които естествено търсенето на масата ще е комедията и смеха. Нали. Обаче филма е, че той това, което най-ма кефиш и продължава да ма кефи естествено в нещата, но е това, че е премесил драмата и комедията, нали? А в новите му неща, като че ли преобладава повече драмата. Не знам, вие гледали ли си? Да, той каза интервю, аз му следях интервю и каза, че много трудно е достигнал до тези всички последователи, сумата му приятели са му помагали и като цяло мен наистина самото начало много ми хареса, защото беше такъв небрежен, с едно светло простията. Да, светло е. Една идея. Една идея, смисъл една бира са горе-долу, чуете, смисъл. Но като цяло, братле, Китодар наистина е много голям, много добър. Да продължава да прави тези неща. Да, мене също ме кефи и Камен Донев. Мръсна класика, човек. Бащата на фристайла. И за този маняк, братле, не може да си купим билети вече на третата минута. Идва няколко пъти. Идва 3 пъти и няма билети, бати. Да, те са взети предварително. Така е. Това е да си добър. Голям. Да. Абсолютно. В София, братле, всеки ден има театри, работи. Мога да се побъркаш всеки ден. В тази връзка, да. Ние в тази връзка и до някаква степен правим това, което правим. Да, и дано това кино да е интересно в търговия центъра и да ходим, да има млади хора, да няма бандити, да няма шматки. Да ходим на кино, много яко. Ходим на кино, да, че как? Сещате ли са за някой як филм, който гледате напоследък, защото на мен ми изкочи нещо, ама кажете вие. Да ни инициирам така всеки път аз да тръгвам. Братле, аз чуя за така, нямам никакво свободно време, не съм гледал. Да, защото знам, че вие така по-не гледате. Аз по принцип нямам време последно, но по-рано бях голям киноман, човек. Гледах един, ама не бих го нарекал много филм, който заслужава някаква сериозна оценка. Маугли гледах. Иначе, не, аз се радвам за Лоренцо. Радвам се за Лоренцо. Да. На мен в главната роля е той, да. Мисля, че много добре се справя момчето. Аз не знам, аз съм почнал да търся някаква скрита джендър идеология в главния герой, защото той е много трудно да го пречи. А той е българско продукт? Не. Шегувам се, просто момчето. Просто да, не мога кажа дали е момче или момиче е много главния. И прилича на Лоренцо. Саламас. Саламас. И да, като цяло е яко, да, яко филмче. Аз пък гледах и това Mortal Engines с градовете машини, брат, дето е. Ако гледахте трейлера, понякога сте гледали. Няма гледах, че в топа в замунда. Мале, човек, наистина, значи аз бях се отекчил от филми с ефекти и т.н. Обаче, и този филм доказва, че все още има какво се измисли. Поне в отношение въображение. Има неща, които да се изобразят и хората да си кажат за пореден път вау, разбираш. Този филм е как някакви огромни, как всички вече се движат. Тук ще спойлна леко, ама то ти ще го видите и в трейлера, ако случайно се заребите. Mortal Engines се казва филма.
Той вече май мина по кината, май вече не е по кината. Но пък знаете къде мога да го намерите, в кой голям сайт. Най-полезното. Който нас спонсорира. Добре дошъл в България, бате. Да. В Румъния го няма. И става въпрос, че хората живеят на някакви градове и деца движат, брат. Много ме скефи. Особено покрай идеята, която аз в момента работя, филма ми Спътник, на който тук няма как да ни направя реклама. Абсолютно нямам търпение. Нямам търпение. Работя по едно анимационно филмче, което много скоро тази година ще изкочи и ще разбие чартовете в този сайт. Замунда, най-големия нашия спонсор. Благодарим ви за Мунда. Радвам се, че си идвам редовно. Тия бисквитки са от тях. Да. Дариха ни малко бисквити тук, директно от Сингапур или където са. И така, ви нещо, момчета, има ли може какво кажете или да преминаваме към финала на нашия Десятка направихме пак. Направихме, ами да, аз предлагам да не отекчаваме много хората с този път. И следващия път ще се видиме и съм сигурен, че ще продължим да очаквайте още подкасти от нас. Ще гледаме се разсъбираме различни хора. Да, ще викаме хора, ще си лафим на много яки теми. Щаба Штампова! Да. Щаба Штампова! И ако някой от вас има някаква идея, може да ни пише, може да говори с него на тази тема, като цяло сме открити в малкия ни град да се случват неща. Може да го викнем да си говорим тук. Да, точно това имам предвид. Яко. И така. Щава подкаст, сякаш на някой му пука. Да направим 100 гледания. И за 4-мата ни фенове. Да, и за браджите им. Мана. Кола. Не, на УП. Спряме точно.